Петият гвозде е български роман, който увлекателно съчетава библейски загадки, артефакти и дейността на специалните служби. Централната точка на романа е сакралната реликва на разпятието. Петият гвозде е предназначен да бъде забит в тялото на Христос. Този артефакт се пази от племето на Дан, сина на библейският патриарх Яков, чието потомци се преселват през Северен Кавказ до Дания, което дава името и на страната. Петима мъже с неограничена власт се стремят да открият реликвата, за да получат контрол над света. Историята проследява пътят на българин, който трябва да открие реликвата и да разкрие нейната сила. Също така двама журналисти се впускат в опасна конспирация, разкривайки истината зад мистерията. Разказът развива действието си в различни страни – Северен Кавказ, Израел, Турция, Франция, Дания и Норвегия – в взаимодействие с разнообразни герои като бежанци, терористи, търговци и тайни агенти. Романът «Петият гвозди» е подходящо четиво за всички любители на трилърите, конспирациите и загадките.